фалшивата астрология може да се прояви в различни форми, от безобидни до загробващо лукави психологически престъпления. Представете си един умен и изпечен измамник, който съчетава фалшива астрология с финансовата пирамида на своя партньор. Развитият му имидж в социалните мрежи на експерт по финансова астрология задава таргетирана реклама към двойки, сключили брак наскоро. Спонсорираната му публикация е подкрепена от легион фалшиви профили с изкуствен интелект. Публикацията гърми от харесвания и коментари за успеха, последвал след неговите консултации. Една двойка в началото на семейния си живот, обезпокоена за бъдещето си, е неговата перфектна мишена за финансов дренаж. Хубавата им кредитна история е прецизно скалпирана от неговите клонирани AI асистенти. Той ги убеждава, че Юпитер и Меркурий са в божествено подравняване и банките дават минимални лихви за ипотечни кредити. Докато води сесията, телефона звъни и негов приятел му казва за сигурна схема за изкарване на бързи пари в нов криптопроект. Фортуна AI. Каква прекрасна случайност за инвестиране. С фалшиви астрологични карти, които изглеждат впечатляващи, той създава образ на реномиран експерт. Двойката, заслепена от обещания за лесни пари и подтиквана от страха да не изпусне космическата възможност, инвестира всичките си спестявания. Впоследствие, когато измамата излиза наяве, те остават безпукнат грош, обречени да живеят в мухляса ломазе, броейки последните си стотинки за прашинка брашно, докато бездушният астрологичен измамник си дроби едри буци висококачествен кокаин с платинените си карти от Таро, символично изобразени с картината на дявола и обърната двойка чаши.